Господин премьер, Добромир Николов, Нова телевизия, позволете един въпрос извън темата на това събитие. Той е свързан с промените в Конституцията, които бяха приети окончателно. Преди около час президентът Румен Радев заяви, че е негов дълг да сезира Конституционния съд. Очаквате ли да има произнасяне, хипотетична отмяна и правите за тези промени не толкова ограничаването на президентската институция, колкото също конкретният президент, който по никакъв начин, мисля, че достатъчно ясно беше обяснено, че служебните правителства са замислени в Конституция като преходен период от едно редовно към друго редовно парламентарно мнозинство с основна задача да осигурят честни избори. Това, че през последните години се реализира друга ситуация, показва, че има проблема в Конституцията и съответно този проблем беше адресиран по доста адекватен начин. Както виждате, не се премахват служебните правителства, защото в дискусията, която аз имах с Венецианската комисия, това беше едно от техните предложения. Вие защо имате служебни правителства, тъй като има европейски държави, в които служебни правителства няма. Така че всякакви спекулации, че се прави нещо срещу конкретен човек, нямат никакво основание. Единственото, което мога да кажа в това отношение, е, че очевидно президентът е заинтересован лице в тази ситуация и няма как да очакваме той обективно да оценява какво е решено по отношение на служебните правителства. От друга страна, много по-важно, даже бих казал, или много по-важни са промените в свързани с правосъдната система. Това са промени, които се очакват от много години и аз лично действително се радвам, че имаме конституционно мнозинство, което ги гласува. Отново да подчертая, текстовете, които бяха гласувани, те са съгласувани с Венецианската комисия, с Европейската комисия, свързани са с предложения по доклада за върховенството на правото от Европейската комисия. Така че всякакви спекулации, че видите ли това са някакви решения, които в тесен кръг хора в България са ги взели, това изобщо не съответства на действителността.